Това е историята на едно 20-годишно момиче, което се изнесе от дома на родителите си, за да търси независимост и самостоятелност. Ще ви разкажа част от нещата, които преживя през следващите 4 години. Това бях аз преди 4 години. Една седмица без да си измия косата. Kind of looking good. Бях прекарала 1 месец в тази среда. На палатка, без обхват и къпейки се в язовира всеки ден. Бях на 20 и все още живеех с нашите. Прибрах се от беглика и всичко си беше същото, но нещо много дълбоко в мен вече беше различно. Имах нужда от промяна. Тогава ми звъна един от най-близките ми приятели, Сантино. Каза ми, че със сестра му иска да се изнесат от няколко месеца и си търсят квартира, но им трябва трети човек. Още преди да си довърши изречението, без да се осъзная, вече казвах да, точно това имам нужда. Да се изнеса с хора, които водят сходен начин на живот. Здравословна храна, тренировки, следване на цели, медитации, being in your 20s and shit. И така след 2 месеца намерихме перфектния апартамент. Беше в центъра, всеки си имаше стая, найма беше супер, наемодателят ни още повече. Бяхме супер близо до парка, но единственият лекичък минус като за 3 супер запалени готвачи, каквито сме ние, беше, че разполагахме с възможно най-малката кухня. Ще ви разкажа за нея след малко. В началото си имаше един стабилен период на адаптация. И към мястото, и към квартала, и помежду ни. С Сантино си бяхме близки приятели вече от няколко години, но с Мелоди не чак толкова. Усещах, че и с нея ще се сближим и ще се разбираме, но все пак първоначално имаше лека дистанция. Спомням си, че на моменти се чудих дали някога ще се скараме за нещо и как ли би изглеждало. Първите седмици бяха пълни с ентусиазъм. Готвехме си заедно, споделяхме си цели, започвахме деня с музика или медитация, ходихме да гледаме изгрева от парка. Беше като едно ново малко семейство. Бяхме доста развълнувани. Живота ни се беше стекал така, че да се озовем на едно и също място, без да имаме конкретна причина. Просто и тримата бяхме водени от силно вътрешно усещане. Днеска Ива ме пита как си съжителствате заедно. Това ли? Мисля, че мога да й пратя едва видеята. В смисъл, това се случва, като аз изляза от банята. Просто идвам тук и ги виждам ето така. Искаш ли да пробваш? Тя добре, че е сказка. Много удобно. Добре, добре. Някой май звъни. Добре. Аз господин Абажур. Благодаря. Не беше така, беше бял. В последствие Мелоди и Сантино започнаха от време на време да се разправят за някакви дребни неща и на мен ми беше доста ново да съм в динамиката между брат и сестра. И, честно казано, предимно ги игнорирах и се затварях в моите филми. А моите филми, както обикновено, бяха доста екзистенциални. Често се чудих какво искам да правя с живота си, сякаш не ми беше очевидно колко обожавам да снимам, но все пак търсех някаква по-конкретна посока и яснота. Доста често се паникьосвах за това, че не изкарвам достатъчно пари и нямам никакъв интерес в това да започна скучна работа само заради високата заплата. Всичкото това отива за наем и сметки. И аз оставам с това. И просто изпитвам някакъв много голям стрес. И реално това, което направих, беше тренировка и в момента не знам, тренировките много ми помагат на менталното здраве и реално в момента знам, че ще успея в някакъв момент от живота си
Да задоволя финансовите си нужди. Просто наистина е стресиращо. В смисъл, едно нещо седи и ме блокира от това да получавам още пари от различни източници. Мисля, че е добра идея да се снимам след като се изкъпя и оправя. There she goes. Вау, изглеждам феноменално. Добре, реално изглеждам като милионер. Когато реших, че ще си прекъсна образованието в нов български, заваляха още повече въпроси, макар и да усещах, че е супер правилно решение. И сега, връщайки се назад към всички тези моменти на несигурност и въпросителни, виждам как основното нещо, което се е затвърждавало, е вярата ми в мен самата, в възможностите ми, в издържливостта ми, в знанията ми, в връзката ми с Вселената, Господ, Духът или там, както искате го наречете. През тези 4 години имаше адски много моменти, в които живота ме тестваше. В крайна сметка, аз се бях изнесла с основното намерение да разбера какво е да си възрастен. Защо масово при порасналите хора има нещо, което се пречупва? Как така се изгубва блясъкът в очите им и желанието им да следват мечтите си? Толкова ли е трудно наистина да си плащаш сметките, докато си следваш мечтите? Ами оказа се, че наистина е доста трудно. Получих доста буквален отговор от Вселената. Истината е, че през последните няколко месеца доста се борих с себе си, защото на мен ми стана ясно, че изключително много ми се снимат видеа и ми се разказват истории и ми писна да се връзвам на всичките страхове в главата си. Да, общо взето просто ума ми се включи и започна да ми обяснява, че аз не ставам за тази работа и че е по-добре нищо да не правя. Да, просто ми отне някакво известно време, но ето вече съм тук и идвам само за да кажа начало. Един от най-големите ми уроци от последните години е колко е важно да приема позицията на аматьор и ученик и да се примиря с нея. Толкова много време ми отне да постигна каквато и да е постоянност с видеята си, просто защото не можех да приема, че няма да са перфектни. Беше ми трудно да си позволя изобщо да си помисля, че мога да качвам видеа, които да не са на топ ниво. В някакъв момент дори се опитах да се откажа изцяло от идеята да правя видеа. Но много дълбоко в себе си знам, че мечтите са за да се следват. И без тях животът е прекалено безсмислен и монотонен. През тези 4 години израснах повече, отколкото съм си представила. Научих се да поставям граници, да слушам, да споделям, да минавам през трудностите без да бягам, макар и да се опитвах да бягам от време на време. В този апартамент започнах да се опознавам като жена, макар и все още често да се чувствам като дете. И мисля, че това, че споделих точно тези си години с точно тези хора, ме оформи по един много специален начин. Защото Мелоди и Сантино винаги ме виждат за душата, която нося. Независимо дали сме спорили за това, че пак не е пусната проксмокачка или кошът за пране отново прелива, винаги е имало нещо голямо, което ни обединява. Това е големината на нашата кухня. Елате да влезете вътре. Айде, елате, деца. Ето това сме ние. Това е апартамент 31 в Така, само да покажа. Това да се изнеса с тях двамата беше едно от най-добрите решения, които съм взимала някога в живота си. Не беше логично решение. Аз имах къде да живея. Беше ми добре, нямах никакви разходи. Разбирах се с нашите. Обаче тази среда не ме развиваше. Беше ми трудно да надградя нивото, до което бях стигнала и вътрешното ми усещане беше, че са ми нужни хора с моите интереси и поглед на живота. Беше изцяло интуитивно решение, което доста пъти ме изкарваше от зоната ми на комфорт, но си заслужаваше на 1000%. В този апартамент за пръв път се почувствах видяна и чута. Беше перфектната среда за себеразвитие. Всяко нещо, което правихме, ми носеше смисъл и ако нещо не работеше за нас, просто го променяхме. Искам да кажа, че това е нещо, което всъщност
все повече наблюдавам как и тримата го правим. И е много впечатляващо да си в такъв колектив, в който един разговор реално променя нещата. Да, а не просто шменти и капе. Да, и е много яко. Всички спонтанни, дълбоки разговори, които сме имали, запълват много специално място в сърцето ми и са ми надградили виждането за живота и мен самата. Само хора, като си го помислят това, разбирате, че просто сърцето ми се пълни с такава радост и аз в момента ми да се разбера, защото ако мога да отида на това събитие, мисля, че ще съм най-щастливия човек на земята. Ще преобърне живота. Да. Пара-па-пам. И когато имам хора покрай себе си, които успяват да държат визията за най-висшото ми аз, дори когато съм прецикал и всичко ми е накриво, това много ми помага да трансформирам всичко ненужно. Едно нещо, с което бих се представила пред някой, който не ме познава, е, че винаги влагам много страст и любов в готвенето. Храната е огромно вдъхновение за мен и често ми се иска да я снимам, но хора, размерът на тази кухня беше огромно предизвикателство. След като минаха няколко месеца от съжителството ни, динамиката между мен и Сантино започна да се променя. Имаше нещо повече от просто приятели. Правихме все повече неща заедно и ни беше все по-приятно един с друг. И така в един хубав летен ден искрата между нас с Сантино се превърна в едно горящо пламъче и ние официално влязохме във връзка. Оттам нататък всичко се промени, но и не съвсем. Животът си продължи, но вече беше с ново усещане. Някак си по-интимно, по-споделено. Това, че живеехме заедно още преди да влезем във връзка, ни даде повече пространство директно да влезем в дълбочината на взаимоотношенията си, вместо да се опознаваме тепърва. Беше доста интересно преживяване. С течение на времето осъзнах, че тази връзка беше едно от най-големите ми огледала. Уроците, които научих, ме промениха из основи. И все пак, за съжаление, урокът, който продължавам да уча до момента във всяка връзка, е, че идва момента да си тръгна. Може би се усеща, че това видео е за сбогуване. След една седмица се изнасям. Днес е последното събиране, което организирам в този апартамент с приятелите си. И съм с много смесени чувства. Предимно се чувствам много готова да започна този нов етап от живота си и виждам как всичко, което ми се е случило до момента, ме е подготвило за това, което тепърва ми предстои. Както май винаги се случва, докато си в 20-те си и може би и цял живот. Не знам. Но наистина за мен тези години бяха изключително формиращи и изграждащи и на моменти беше много тегаво, хора. Няма да лъжа, не искам да се правя на някакво мъдро гуру. Беше много тегаво, нямах пари, супер много страдах. Просто това да търсиш стабилност и сигурност в началото на 20-те си. Наистина бих се радвала да не го повторя никога повече. Така да е. Сигурна съм, че на всеки един етап от живота си има своите трудности, но просто за мен наистина стабилността и сигурността са двете неща, които много ми определят начина, по който се чувствам. И все пак, ако трябваше да направя това решение наново и да реша дали да се изнеса отново с тях, изобщо нямаше да се замисля. Колкото и тегаво да е било на моменти и колкото и тегаво да съм се чувствала, това да бъда с тях в тези моменти ми влияеше изключително подкрепящо и... Добре, няма да рева сега. Просто е много яко да бъдеш с хора, които вярват в най-добрата ти версия и те подкрепят в мечтите ти и просто заедно си представяте какъв е най-добрият сценарий и живеете без страх. И така да е, това е малко controversial, защото реално до сега ви говорих колко страхове е имало, но все едно
майндсета на това да си представяш какво е най-доброто на това, което може да се случи и наистина да мечтаеш с отворено сърце и някой да те подкрепя в този процес и заедно да градите живота си. Просто мисля, че и докато се случваше, ние знаехме, че това е някакъв момент от вечността и просто сега се случва и утре вече ще е свършило и в момента вече свършва и е много странно, хора. В смисъл, някакси чувствам се, нали, както казах, много готова просто да продължа напред, защото виждам на къде трябва да отида. В случая се връщам в апартамента на нашите. Но това е друга история и ще бъде само временно, докато си закрепя положението. И така, мисля, че не ви дадох много подробности защо се изнасям, но май не трябват много. Просто е време за ново начало. Това е заключението. И съм готова. Ох. Salud a los principios nuevos. Просто емоциите ми в момента са така.